Шофьорите настояват за спешни мерки за осигуряване на безопасността им по време на работа. Исканията ни не са по-различни от това, което искат и медиците. Искаме по-сериозни мерки, по-сериозна реакция от официалните органи, от официалната държава, тогава, когато има нападение на работното ни място. Готови сме на всичко. На всичко позволено от закона. Даже и на непозволените неща. Мога да преминем и към граждански неподчинения, ако некой си е помислил за голяма работа. Водачите посетиха и областната болница, за да подкрепят своя колега. Те подготвиха и декларация, която ще внесат в полицията, в областната управа и в парламента. Искаме да не обезпечат с паник бутони държавата, за да може бързо да реагира полицията спрямо нас при нападение и други злодеяния действия към нас. Да изискваме личните данни на клиента и да уведомяваме нашето те наречените диспетчерски пункт, кой возиме, кога го возиме и за къде го возиме, за да може да има бързо реагиране. Ако не бъдат предприети конкретни мерки за обезпечаване на сигурността им, таксиметровите шофьори са готови и на масови протести. 31-годишният им колега беше прострелян край Ямбол от двама тинейджери, които се опитаха да го ограбят. Те бяха задържани часове след нападението.